И какво става? Виждам студен вятър да духа. Виждам дни, които са нито забавни, нито свободни. Виждам бъдеще, причинено от теб. Виждам път, който не трябва да върви. Бъдещето трябва да бъде изпълнено с магия. Мечти и желания, доведени до живот. Но идните дни са тъмни и трагични. Няма време за надежда, когато всичко е къвка. Каквото и да е било, всички мечти, които понитата споделят, заради теб Snowfall Frost. Сега бъдещето е студен кошмар. Windigos? Те не са истински. Това е малка история за копилки. Те са истински, Snowfall, и твоите действия им позволиха да се върнат. Бъдещето на Еквестрия се къпе в идеал на вечен сняг. Не, никой не съм искал това да се случи. Аз не разбирах. Не съм виждал колко е бил важен духът на нощта на топно огнище. Моля те, дух, не съм излекла заклинанието. Има ли време? Съжалявам!